нагрейва свята новина. Сериалът нов ще тресе махала. Лили Аначкова режисира смело, а сцена топ, всичко е нереално. Комшиите, това е хит, всяка вечер чакам с апетит. Лили, баба Яга, Жизела в ефир. Иван Павлов прави големия реал. Янко влиза със стил и чар, а Джулиана гани фатален удар. Ема Никол Стени запълват екрана. Телевизията вече няма спирачка. Всеки епизод е с драма и смях, а актьорският състав е просто крах. Баба Яга готви, но с тайна цел, а Иван Павлов пак влиза в дуел. Сцените горещи, скандали реални, любов и интриги, финалите фатални. Комшиите шушукат кой с кого е бил, а зрителят залепен сякаш в друг филм. Новият сериал на Лили Аначкова кара цяла държава да стои без покрива. Комшиите сме ние, със страсти и мечти. Всеки герой в сърцето ще ти се вплете. Новият сериал на Лили Аначкова кара цяла държава да стои без покрива. Комшиите сме ние, със страсти и мечти. Всеки герой в сърцето ще ти се вплете. Профил.